My name is Stefan Radev. Here is our head coach, Val Yurdunov. So he will answer your questions. But first, maybe I have to give some words from him. About his expectations. Ами очакваме един труден матч, с оглед, че в Стара Загора те постигнаха един добър резултат. Те са фаворити в утрешния матч. Ние не сме дошли, не сме се предали. Ще направим всичко възможно да постигнем един добър резултат, който да ни позволи да преминем в следващия кръг. It will be difficult. It will be difficult game for us because the team of HIK has achieved a result 1-1. It's a good result for them, for our rival. We don't think that we are the favorites, but we have never given up, and we are going to follow our result to win tomorrow. So, if you have any questions, was there anything that surprised you in the first match? Не ни изненада нищо, просто ние нямахме толкова късмет, колкото очаквахме. Естествено, футбол не е до късмет, но до възможности. Хик използва едно наше невнимателно построяване в защитите и отбелязаха гол. След това постарахме се да върнем гол, да постигнем победа. С оглед турнирния резултат, те постигнаха това, мисля, че това, за което бяха дошли. Да отбележат гол на нашия стадион. We weren't surprised by the team of HIK. We have a lack of luck because we expected such game. And HIK achieved to score first in the first half. So it was really important for us to make the equalizer. We did it in the second half. So I think it's a good result for both teams. HAK head coach Mikael Ehkosuo said that he was surprised that you didn't pressure them that much in your home game. Could you tell us what was the reasoning behind that decision? Старши тренер на ХИК е споделил, че е изненадан, че не сте пресирали толкова в първия мач в Стара Загора. Може да опровергаете или да коментирате като цяло по твърдение? Ние наблюдавахме отбора на ХИК през миналата седмица. Знаехме кои са силните, кои са слабите страни на ХИК. Все пак тактиката, която ние използвахме за мача, беше да отбележим гол първи, а не да догонваме в резултата. Знаеме, че ХИК е един много стойностен отбор, който почти всяка година играе в Лига Европа или в Шампионска лига. Знаем, преди две години беше в Шампионска лига. Така че знаехме силните и слабите страни. Опитахме се да използваме слабите страни, но този гол обърка малко нещата. Така че те бяха дошли за добър резултат, постигнах го. Те са фаворитите утре, но ние няма да се предадем и ще играем до последно. So, our coach said that he knew the strong sides of our team, HAK. So the tactic was to score, Beroy to score first goal, but unfortunately he scored in the first half, so they have to follow the equalizer. They want to score the equalizer. Nevertheless, HIK is the stronger team and the favorites for tomorrow. We shouldn't forget that this team has played in the Champions League recently, so the chances are on their side. In the last 10 matches you have lost only 2 games and there hasn't came not a lot of goals. Tomorrow you have to offense much more because HAK has a lead tomorrow. So how can you offense? Do you have good offense players and споделя, че в последните 10 мача имате само 2 поражения. Съответно, как ще успеете да атакувате утре отбора на ХИК, за да може да развиете отбора? Ние след мача с ХИК се подготвихме за утрешния матч, така че тактиката, която ние ще изберем утре за мача с ХИК, не би трябвало да коментирам тук. Тя ще бъде казана на играчите и всичко, което трябва да се случи, се случва в съблекалната до часа на мача утре.
Така че не, не искам да коментирам тактиката, с която ние ще излезем утре. Our coach said he didn't want to comment the tactics for tomorrow's game. He will say this to the players, and he's sure that in the power of the team, in the responsibility for tomorrow's game. Is this your main league at this moment, or your home league? Can you repeat the question, please? Is this your main league? What are you now playing in EuroLeague, or your home league? What are you playing in home? The only league. Yeah. Дали това е единствената лига, в която играем, съответно дали че лига Европа в момента? Не, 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 не разбрах. Дали получваме с първенството все още? Всъщност не, ние играем само за лига Европа. Да, ние играем само за лига Европа. Нашето първенство не е започнало. Това е още един фактор, в който Хик има предимство, защото техният шампионат върви. Те имат, нали, първенството им върви, обрегават си отбора повече, докато ние, все още нашия шампионат не е започнал и само играме за Лига Европа. The local championship in Bulgaria hasn't started yet, so he has advantage in this, because here the season is on the half, and that's why he thinks that Hik is the favorite, is favorite for tomorrow's game. Господин Йорданов, в предните три мача говорихме за три различни места на гърба. Може ли утре да видим четвърто още по-добро от предните три глобалното изиграва от този на Лигата? Ами надявам се да видим още по-добро лице. Това е работа на целия треньорски щаб. Със всеки един мач да ставаме по-добри и по-добри, за да изпълним максимум нали, нашите изисквания към футболистите и естествено футболистите да изпълняват всички неща, които ние им казваме, за да може Берое да става по-силен и по-силен. So the question of our journalist was that in the last three games Berое showed three different styles of football, and what can the fans expect from tomorrow. Our coach responds that he expects Berое to play better after every game. So these are the requirements for the footballers, and that's why they want to get better and in tomorrow's game also. Thank you. We'll let you go to the trainings if it's starting. Thank you very much. Thank you. Training. Okay. Thank you.